Здравейте! Вероятно ви е направило впечатление, че доста често използвам понятието отворен код, когато говоря за дадена програма, приложение, операционна система или интернет браузър. А знаете ли какво означава то? Сигурно дори не подозирате, че използвате софтуерни разработки с отворен код ежедневно. Кои са те? Останете с мен, Крис Захариев, и предаването на Тесния в едно, за да разберете. Може би сте чували, че съществува Лига за свободно програмиране и Фондация за свободен софтуер. Нейната цел е да намали нуждата от употреба на комерциален софтуер, като подпомогне разработката и разпространението на софтуерни решения с отворен код. Нека разберем какво означават те. Софтуерът с отворен код или свободния софтуер, това е програма, чийто програмен код или редовете с специфичните символи и знаци са общодостъпни. И всеки, който разбира от това, т.е. компетентните хора, могат да направят така наречения одит или да инспектират какво наистина прави тази програма. За да сме сигурни, че човека е в контрол и човека управлява компютъра, а не обратното. Повечето софтуерни програми, които купувате или сваляте, са налични, скомпилирани и готови за инсталиране версии. Компилиран означава, че същинският програмен код, известен като source код, преминава през специална програма, наречена компилатор. Тя преработва този код във формат, който компютърът може да разчете. Изключително трудно е да се промени компилираната версия на повечето приложения и е почти невъзможно да видим как точно програмистът създава различните части на програмата. Повечето комерциални производители на софтуер приемат това за предимство, понеже другите компании са далеч от вероятността да копират техния код и да го използват в конкурентен продукт. Това също им дава възможност да контролират качеството и функциите на даден продукт. Според програмистите, които поддържат концепцията за отворения код, ако се позволи на някой да направи промяна на source кода, това ще направи приложението по-полезно и ще отстрани част от грешките, които е възможно да възникнат при използването му. Свободата софтуера да бъде разпространяван свободно и да бъде променян свободно е една от ключовите свободи в мисията на самото движение за свободен софтуер и неговия основоположник Ричард Столман. Значи, всеки е свободен да вземе такъв код, да го модифицира, да го подобри, да направи някаква вариация на него за собствени цели и да продължи да го предоставя като свободен софтуер. Като тук говорим свободен в смисъла не на безплатен, а на софтуер, който няма задни вратички, няма кукички, няма капани скрити, а всичко е така, както изглежда, че е на база на достъпа до този програмен код. Когато ние свалим програма с свободен код и решим, имаме желанието, възможността да направим промени и компетенциите, разбира се, то тези промени ще бъдат отразени само в нашето копие на тази програма. Ние сме свободни да създаваме разклонения. Тоест, образно казано, ако сме свалили версия 1.0.1 от официалните сървъри на екипа разработчици и правим някакви промени след това при нас, то тези промени няма как, ако ние не сме част от този екип разработчици, те няма как да влязат в тази версия 1.0.1. Или с други думи казано, ако ние сме злонамерени хора и искаме да модифицираме така програмата, че да извлечем някакви материални изгоди в последствие или да пробием сигурността на всички, които я използват, то това няма как да стане, тъй като тези промени ще си останат само на нашия компютър. Направените промени или отстранените бъгове по приложения с отворен код представляват модифицирана версия на програмата, която може да бъде изпратена на разработчиците. Ако те преценят, че промените носят добавена стойност, могат да се съобразят с тях. Така се е случило и с разработването на Linux. През 1991 година Линус Торвалдс, тогава студент в университета в Хелзинки, разработва нова операционна система, базирана на Minix. Нарича я Linux. Пуска версията 0.02 на Linux под NU General Public License, което осигурява добра легална дефиниция на софтуера с отворен код. Много от хората по света свалят новата операционна система и започват да работят с нея.
Голяма част от тези потребители са програмисти и решават да направят промени, да изчистят съществуващи бъгове в Source кода, който Torvalds първоначално е включил. През следващите 3 години той получава модифицирани версии от други разработчици на своя продукт и включва много от промените в базовата версия на системата. Сега да разберем кои са плюсовете на софтуерните разработки с отворен код според специалистите. Плюсовете на софтуера с отворен код, че за тях стои множество, дори множества от софтуерни специалисти, от програмисти в така наречените общества. И много, много по-вероятно е една програма, която се поддържа от такова множество, да бъде наистина перфектно изпипана, за нея за нейния жизнен цикъл да се грижат толкова много хора, които имат взаимен интерес, отколкото ако разчитаме на софтуер, който е патентован от една компания, и ако по някаква причина менеджмента на тази компания вземе решение, някакво стратегическо, и преустанови поддръжката на тази програма, то ние ставаме зависими от това нашия бизнес или нашата дейност да бъде застрашена, тъй като от утре може тази компания повече да не поддържа софтуера, който използваме. Стотици разработчици от цял свят написват, доусъвършенстват и развиват и програмата за 3D анимация Blender, с чието функционалности ви запознахме в предишен брой на предаването на Тисни F1. Pencil 2D, софтуерът за ръчно рисувани 2D анимации, за който също сме ви разказвали, е друг мащабен проект с отворен код. На страницата на софтуерът за анимация има подробна документация за изграждане, компилиране и откриване на бъгове в macOS, Linux и Windows. С цел бърза и едновременна комуникация между всички участващи в разработването е създадена и онлайн чат стая. Медалът обаче винаги има две страни. Ето ги и минусите на софтуерните разработки с отворен код. Ако гледаме от чисто печелбарска гледна точка, то ще ни бъде малко по-трудно да изкараме много пари. Не много по-трудно, но малко по-трудно, тъй като, както казах, софтуера с отворен код или свободния софтуер не е непременно безплатен. Така че ние можем да сме го разработили този софтуер, ние можем да го продаваме, дори да не го продаваме, хората могат да започнат да го използват и след това обаче саппорта и новите версии или поддръжката на ежедневна база, когато ползвателите на софтуера не са достатъчно компетентни, той ще бъде нещо, от което ние като разработчици или като обслужваща фирма или като системен интегратор, ние можем да изкарваме пари, давайки им знанията, които те нямат, и помагайки им да използват софтуера на ежедневна база. Бихме могли да изгубим пари, ако не патентоваме този софтуер. Така че патентования софтуер, всъщност и затворения софтуер, той предоставя възможност за изкарване на по-големи пари. Така ще го наречем. Най-новата разработка на създателите на Mozilla Firefox с отворен код е Firefox Quantum, който дава възможност за поверително разглеждане с добавена защита за проследяване. Firefox Quantum блокира страниците, които ви следят, докато разглеждате, и няма да запази историята ви след като приключите. Тъй като някои реклами имат скрити устройства, които ви следват онлайн, уеб-браузърът ги спира. За втора поредна година в София Тех Парк ще се проведе технологичната конференция Liberty Bits. Една от темите, които ще се обсъждат, е свободния софтуер с отворен код. Употребата му в днешно време и как всеки ден ние използваме десетки, понякога пъти стотици видове различни програми, живота ни е свързан с тях и една голяма част от тях обаче ние няма идея какво се случва на заден план. Ние ги използваме за нещо, обаче на заден фон изтичат данни и тези програми вършат неща, за които нямаме идея дори, и това в един следващ момент може да ни връхлети с голяма сила. Въпросът е, че ние дори не можем да си дадем сметка какви негативни последствия би могло да окажа това върху нас, нашия живот. На конференцията ще разберем малко повече и за отворения код. Но тъй като събитието предстои, към днешна дата ме гложди следния въпрос. Когато даден софтуер с отворен код бива променен от някого, значи ли, че този човек също става носител на авторски права? Ами по смисъла на този, на правата в този GPL 3 или General Public License версия 3, всеки е свободен да модифицира
софтуер със свободен код. Въпросът е, че той трябва да отбележи какво е модифицирал и оттам насетне неговата версия на първоисточника също става програма, която всеки трябва да може свободно да използва. Ако този софтуер е замислен като свободен софтуер, ако той е публикуван като свободен софтуер, то тогава ние сме свободни да го правим това без първоисточника или първосъздателя на този софтуер да трябва да ни дава разрешение. Въпросът е, след като ние сме се възползвали от неговия труд, тогава ние по същия начин да дадем доброволно достъп на следващи лица или компании, които да могат пък да стъпят на нашите разработки. Статистиката сочи, че всяко 20-то приложение е с отворен код. Разработчиците му са избрали този вариант заради възможността първоначалната им идея да бъде преработена и усъвършенствана от множество създатели. За още дигитални хитрини, за чието съществуване дори не подозирате, ни гледайте всеки делничен ден от 17.15 по БНТ2 и ни потърсете във Facebook. До скоро!